военен ритуал и за упокойна панихида за загиналите за свободата на Добруджа започнаха тържествата за празника на Добрич. По традиция те се състояха във военното гробище музей. Панихидата беше отслужена от варненския и великопреславски митрополит Йоан, иконом Иван Дойчев, архиерейски наместник на Добричката духовна околия, дякон Любомир Георгиев и свещеници от Варна и Добрич. Негово високо преосвещенство заяви в обращението си към присъстващите, че наш православен, духовен и морален дълг е всяка година да си спомняме за тези войни и за онези събития от българската история, които са пример за единодействие. Ще се молим за покоение душите на преснопаметните Божи раби, блаженно починали наш цар български Борис и всички православни вождове и войни, паднали на бойното поле, послужи за вярата в освобождението на нашето отечество. В тържественото си слово кметът Йордан Йорданов подчерта, че дни като този ни дават повод да се замислим какъв е нашия дълг и какво можем да направим за родината, за родния град и за семействата си. Само силният може да бъде независим. Нека вземем пример от силата и доблестта на тези момчета и да ги намерим в нас, защото ние сме техните наследници. Паметта на героите беше почетена с едноминутно мълчание. Поднесени бяха цветя и венци на признателност.